Направи вътре в това. Ти отвориш и се навряха. Боби, стига фърлят, трябва да има и за другите. Иначе просто не джей храни зебрата. Ето е зебрата. Ето е зебрата, тя да иде. Тя влиза вътре, виша. Стига, Боби, иначе се пасите на мор. Знаеш колко са хубавиката на магаренци, толкова красиви. О, май гъднес. Идват биволите пак. Идват и биволите. Това ли си? Да. Тото вътре ли влезе, бе? Да, стига, Боби. Не му давай повече. Затвори си прозорец. Идва бивола. Идва и бивола. О, май, това прави нещо, бе. Виж го. Виж му устата и това прави така. Ще напада, плаши. Ще напада, не дей, май се наплаши, да не напада. А не горе, виж маничките.